Добре, значи преди работех нощна смяна в малък хотел и това се случи преди около година. Но все още мисля за него постоянно, защото наистина ме изплаши до смърт. И нямам представа какъв беше плана на този човек или какво се опитваше да направи. Честно казано, става ми лошо, когато си спомням колко дълго е бил там и че дори не съм осъзнал, че изобщо не е трябвало да бъде вътре. Хотелът беше малък, само 3 етажа и може би общо около 40 стаи. Не беше натоварено място, обикновенно през делничните нощи имахме само около 10-15 заети стаи. Работех от 22 часа до 6 сутринта. Обикновенно беше много скучно и тихо, което ми харесваше. Просто седях зад рецепцията, вършех малко бумащина, понякога проверявах камерите, а понякога гледах YouTube на телефона си, ако беше наистина мъртвило. Фоайето не беше голямо, само рецепцията и няколко дувана отстрани с телевизор, а въгъла вендинг автомати. Зад рецепцията имаше малък офис с компютър и стол и стъклен прозорец, през който можех да виждам фоайето, докато седя вътре. През нощта входните врати се заключваха автоматично, така че гостите трябваше да позвънят, а аз натисках бутон, за да ги пусна. Обикновенно след половин час нищо не се случваше, освен понякога някой гост да се прибере късно. Но една нощ около 11 часа дойде този мъж и всичко около това все още ме кара да настръхвам, когато се сетя. Той позвъни и аз го пуснах вътре. Изглеждаше на около 40 и няколко години, висок, по-скоро слаб, но не прекалено, облечен с дънки, бейсболна шапка и носеше раница. Приближи се до рецепцията и попита дали имаме свободна стая за нощта. Казах му, че да, и му дадох цената. Той кимна и извади карта. Прекарах я през терминала, мина и му дадох ключ-карта за стая 214 на втория етаж. Спомням си, че ме погледна една идея по-дълго, отколкото е нормално, преди да си тръгне. Имаше някакво празно изражение и очите му останаха вперени в мен може би 3-4 секунди, след като му подадох ключа. После се обърна и тръгна към асансьора. Нищо не крещеше опасности веднага, но беше достатъчно странно, за да ми направи впечатление. След това се върнах за стола и си цъках на телефона известно време. Около полунощ вдигнах поглед и той беше отново в фоайето. Не дойде до рецепцията, просто мина покрай мен и седна в зоната с дуваните. Телевизорът не беше включен, но той седна с лице към него. Помислих си, че може би не може да заспи или нещо такова. Някои гости понякога прекарват време в фоайето, така че не му обърнах много внимание. Но след около половин час осъзнах, че буквално просто седи и не прави нищо. Не беше на телефона си, не чете, дори не дреме. Просто гледаше право напред в празния екран. В един момент станах, за да си взема вода от вендинг автомата. И докато минавах през фоайето, усетих как той обърна глава и ме гледаше през цялото време. Не го погледнах директно, но усещах погледа му, докато не се върнах зад рецепцията. Това ми даде много неприятно усещане. Около 1 час през нощта проверих резервационната система, защото ми беше скучно. И тогава забелязах нещо странно. Отворих списъка с заетите стаи и видях, че стая 214 е отзначена като свободна. Измърморих какво да дяволите и проверих отново, защото буквално бях настанил този човек преди около час. Помислих си, че може би съм допуснал грешка. Затова проверих логовете за настаняване, които показват дали вратата на стаята е отворена през нощта, и там нямаше нищо. Никой не е влизал в стаята. Тогава осъзнах, че той изобщо не е отишъл до стаята, след като му дадох картата. Погледнах към зоната с дуваните и той беше отново във фоайето. Заблявал в телевизора, който дори не беше включен. Започнах да усещам ужасно стягане в гърдите. Седях и се чудех какво да правя. Част от мен си мислеше, че може би системата просто е дала бъг, но фактът, че нямаше лог за влизане и никакво плащане, направо показваше, че той изобщо не е бил настанен. Изчаках още 15 минути, просто го наблюдавах. Около 1:30 отидох при него и го попитах дали всичко е наред. Той обърна глава, погледна ме без никакво изражение и ми каза, че просто не може да заспи. После отново се обърна към телевизора. Кимнах и се върнах зад рецепцията, но ръцете ми трепереха. Около 2 часа забелязах, че вече не седи в зоната с дуваните. Стомахът ми се сви веднага, защото не го виждах никъде в фоайето. Огледах се и тогава го видях. Стоеше в края на коридора до тоалетните, наполовина скрит в тъмното. Просто стоеше неподвижен. Поглеждах към него време на време, претварявайки се, че работя на компютъра. Постоя така известно време, после бавно се върна и седна отново на дуваните, сякаш нищо не се е случило. Обадих се на мениджърката си в дома и обясних какво става. Тя звучеше уморена и ми каза да просто го наблюдавам и да се обадя в полицията, ако направи нещо заплашаващо.
Помня как затворих и си помислих, че това вече се усеща заплашаващо, но не знаех какво друго да правя. След това проверих сигурностните камери. Видях го на камерата в коридора на първия етаж. Той вървеше чак до края на коридора, спря там, постоя няколко минути и после се върна обратно. По-късно влезе в стълбището и остана там около 10 минути. Нямам идея какво правеше вътре. Всеки път, когато вдигна поглед от компютъра, той беше на различно място, до вендинг автоматите или до асансьорите. В един момент просто стоеше въгъла на фоайето, където светлината не стигаше добре. Винаги ме гледаше. До 3:30 вече не издържах, така че се обадих на неотложния телефонен номер и обясних, че има мъж в хотела, за когото не мисля, че е гост. Казаха, че ще изпратят някого. Докато чаках, забелязах, че той отново се мести, този път по-близо до рецепцията. Стоеше на около 4-5 метра от мен и просто ме гледаше. Почти не мискаше и дефинитивно не говореше. Просто сбяраше, сякаш има проблем с сблярането. Претварявах се, че пише нещо на компютъра, но бях толкова изплашен, че едва дишах. Около 3:50 звънът си звъня и си помислих, че може би полицаите са вече дошли, но беше просто един друг гост, който се прибира късно. Пуснах го бързо вътре и мъжът обърна глава и проследи госта с поглед, докато минаваше през фоайето. Видях как очите му го следят през цялото време. Това ме изплаши още повече, защото беше сякаш го изучаваше. Няколко минути по-късно мъжът отново изчезна. Проверих камерите и видях го стоещ пред една от гостите стаи на първия етаж. Буквално просто стоеше там. Тогава вече се обадих на 111. Казах им, че стои пред стая на гости и не знам какво се опитва да направи. Казаха, че полицаи са на път. Не откъсвах очите от камерата и той просто стоеше пред вратата около 3 минути, след което бавно се върна в фоайето. Когато се върна, този път дойде директно до рецепцията и се наведе над плотото. Погледна ме и ми попита дали има храна. Гласът му беше толкова нисък, че беше смущаващ. Казах му, че има вендинг автомати въгъла. Той се усмихна леко и си тръгна. Аз седях и гледах часовника, молящи се полицаите да пристигнат. Най-накрая, около 4:10, дойдоха двама полицаи. Пуснах ги вътре и веднага посочих към него. Той отново седеше в зоната с дуваните. Те отидоха и говориха с него няколко минути. Поискаха му лична карта и му задаваха въпроси, които не можех да чуя. След това го изведоха навън. Един от полицаите се върна и ми обясни, че мъжът изобщо не е бил гост. Кредитната карта, която ми беше дал, е била крадена и той нямал никакво забележие и никаква резервация. Просто се е претварял, за да получи достъп до пострайката. Обвини го за незаконно проникване и използване на крадена карта. След като си тръгнаха, аз седях треперещ, докато смяната ми не свърши. Всеки път, когато гледах камерите, очаквах да го видя отново. Най-много ме съсипа осъзнаването, че той е бил в хотела с часове, разхождал се наоколо, стоял пред гости стаи и ме наблюдавал от различни места. И изобщо не е трябвало да бъде там. Нямам никаква идея какъв е бил плана му, но знам, че не е бил добър. Това беше най-страшната нощ на живота ми.